Що се отнася дали имам готовност да наложа резерви към 21-я пакет санкции, не че имам готовност, аз ще го направя. Аз мисля, че външно-политическите действия, ориентация на една страна и на едно ръководство и на една личност се базират преди всичко на ценности. Ценностите от своя страна се отстояват с думи и с действия. Аз, за разлика от вас, съм полагал клетва 2 пъти. Единия път тук, като президент, като народен представител, като премиер, където преди всичко позициите се отстояват с думи. Но съм положил една друга клетва, много преди това, където позициите се отстояват с здравето и живота. И не се съмнявайте, аз съм залагал, за разлика от други хора, многократно живота си заради българският национален интерес и никой друг. И няма да го направя. Да, ние ще правим възможното и необходимото да помагаме за възстановяването на Украйна. И това е наистина една кауза, която аз подкрепям и нашето правителство подкрепя и мисля, че и нашият народ подкрепя. Но в декларации, които не уреждат конфликта, а допълнително го ескалират и то сериозно, аз не участвам. Благодаря.